Здравейте! Аз съм Марк Парата, инвеститор от 40 години. Нищо, че съм на 23. Аз успях да създам най-успешния курс в България, в който всеки може да стане милионер. Затова остави пастърмата и си грабвай живота в ръце. То с какви глупости, дрънка, Как ще оставя пастърмата, Няма да се занимавам. Кой изобщо му се вързва на тези работи, не знам. Влизай. Ей, няма повярваш, ко стана? Влизай, сушанта. Разказвай. Чай само да затворя, че вънка много студия, ей. Има един инвеститор, Марк Парат. О, боже. Абе, добър човек. Дадах му банковата си карта, личната си карта. Абе, всичко. Ми казва, че до месец милионер ще стана. Комшо, спи на мене малко да полен. Саше, ти сериозно ли му се върза на този мошенник, бе? Как бе, човек, много умен, бе. Няма какво да стане. Чай малко, че ми звънта. Ало. Здравейте, от банката се обаждаме. Да, кажете. Горе от банката се обаждат. Пристигнаха ли милионите? Не. Имате съмнителна активност по банковата сметка. Потвърждавате ли покупка на стойност 30 000 евро? Как бе? Той са всичките ми спестявания. Аз му казах на инвеститора само 10 000 да изтегли. Вие сте предоставили картата си на някого. Желаете ли да бъде блокирана? То няма пари вътре. И да я блокирам, нищо няма да стане. Добре, разбирам. Искате ли да бъдат включени известия за всички покупки? Абе, не искам никакви известия. Оставете ме да мира вече. Комшо, си пие ночи. Ма измамеха. Аз казах ли ти, бе? На такива мошенници бяда не може да имаш. Чай, пустим малко тук телевизора. Да може да пустим музичка, планетка, тилове. Що не работи този телевизор, бе? Сигурен ли си, че е включена? Саше, всичко работи, бе. Дай телефона да звъна на детето. Дай. Моето лап всичко разбира, бе. Много хубаво пробвам, много. И ко сега? Искаш да правим нещичко? Не знам. Ако искаш, мога да топе тук на задните седалки. Ей! Кажи баща ми. Сире, ко става, ко правиш? Да не те представям. То с малкия ли? Да, бе, малкият. Го питай, пишката расте ли? Чуш ти, Сашо, та пита дали пичката расте. Ов, човек, кай по-бързо, че имам работа. Каква работа? Пак си с някой матка, нали? Сменя ги малкия, на баща съметна. Как? Всяка седмица моето момче е различна. Не, глупости говоря аз. Казай бързо, кой искаш. Този телевизор тука ни ще да се включва. Кажи му, пише но сигнал, но. Ко да правим? Ох, тата е сигурно от HDMI-а. Който и нещо, аджмай, бе. Аджмай. Кажи му, че не разбираме ни на български да говори. Дай на български. Добре, слушай ма сега внимателно. Вземи дистанционното и го дай на Source. Какъв сос, бе? Знаеш, че не купуваме, майка ти дебилей. Кажи му да дори да види леля си Марийка. 200 кила станала втора спалня съм купил у нас. Разбра ли сега? Не бе, на дистанционното трябва да го пише. Сега свършим разговора. Чули? Как ще пише тука такова нещо, е? Я виж, има ли тук? Забравях си очилата, не може да видите. И PlayStation-а. Забравя го. Изключи го от захранването. Тъй кажи, бе. Саше, отиди да изключиш бушоните. Чуе. Да. Сега вече ще оправим работа. Ама баща ми, чакай малко, не бушоните! Сине, спря тока, бе. Това идея дари ти, бе. Нали като спра захранването и телевизорът спре да работи, бе. Прав си, да. Изключи просто PlayStation от контакта. Добре, тъй кажи. Включвай бушоните, включвай ги. Давай, по-бързичко, Дай. Сега вече ще му изтръгна на той нещо тука. Кабелоци. Няма да стане часата, аз се тръгвам. Ама не, чакай! Ко да правя сега? Да изключвам ли, да не изключвам ли? Ов, татко, отиди на компютър и оттам си пусни нещо. Момчете, само ме разиграваш. Дядо ти едно време тука. PlayStation ти имал. Искам следващия път той нещо да е изключено. Разбра ли ма? Точно, да идвам ли? Да, илай, помогни тук, че
Не ги разбираме, не ги разбираме. Той му е тия същия, технологии. той някакви биткоини, миткоини, копай, митничани стана. стае. Сега си копчето запускани просто. Какво копче? Какво копче? Чай да взема столъч. То тука, гей, какво става, гей? 50 000 копчета има, Не от клавиатурата. Долу, който е бутона. Долу! Тъй кажи, бе. Някакъв бутон има тук някъде. Виждаш ли го, Той едно копче има. Я го да ти... Той светна. Светна е кутията! Кутията тук е долу, светна! Ама, добре. Ма нищо не са... Работи! Кой искаш да пускаш сега? Да ти кажа какво да правиш. Искаме сега тук планета да си пустим да слушаме. Кажи му, пайнера. Пайнерчето, да. Добре, отиди на Гугъла. Ти остай гуглето, Големи снимки имаш в този компютър, Само женски. На времето с баща ти такви смацки, като аглята ги помпехме. Само помпени. Татко, остави ми сни! Ко стана, Ко прекъсна, те с интернети, Да, кажете. Торен, старшина Златанов, тук не може да паркирате. Ами аз само за малко спрях. Няма такива. Сега ще пишем тук. Ама, аз сега се махам. Кой иска, сине? Ето ви глобата и следващия път не маете къде спирате. Видя ли тате, видя ли бе? Заради тебе не стига, че изтървах момичето ми гоба ми писаха, бе, видя ли? Нищо Тя майка че оправи глобата. Тя оправна жената. Питай го, как да натиснем копчето музиката да пиме. Има една жълта емотиконка. Гугъл, пиш на нея. Тука, конуси, монуси, голи жени има. Само ти нещо дет го казваш го няма. То докато го пустим, ще изтини уиски. Ще изчини ми. Човек, има жълто, зелено, червено на нея. Какво ще трябва като писание? Намеря го И сега, ко да правя? Ами напиши това, което искаш да гледаш. Батка, дай някой цент, Нямаме, изчезва от тука. Тъй да нямаш. Сине, аз го написах, ама някакви планети за тук, Той не е пайнера, Кажи му, слънчевата система излезе тук. Татко, напиши цялото наименование. Сине, написах цялото наименование, ама пак не излиза. Значи, за нищо не ставаш, една работа не може да свършиш. Дей са карани тето ни, дей, бе. Коле аз се кара? Как да ни става? Написа ли го? Написал съм го, умня, ама не излиза. Майка ти малко ще се прибере и не може да свършим работа с чичо Сашо, Мой? Понч, писта. Какво искаш, не те разбирам, бе. Пишено. Спря на моето място, идиот такъв. Ко стана пак, сине? Днеска май няма стане работа. Извинявам се много, сега ще я преместа. Татко, че трябва да места колата. Се обада после. Чао. Хубаво, чакам да се обадиш, че майката с малко ще се прибере и нищо няма да направим тук чушки. Комшо, ти да ни кажеш нещо. Че го правиш тук, ама? Аз го правя тук! Това сме хлюзен! Защо си го довел тук, бе? Дойде да оправи компютъра, че нещо му стана тук и ще да включва. Да, нали бе? Блокира нещо. Да. На кой ги разправяш тез, бе? Той Сашо една кружка не може да смени, камо ли пък компютър да оправя? Как вече мога. С една ръка. Както и да е. Ти измени чините? Какви чини има? Отчувай затвори вратата от външна страна и не нас занимай. Ще пим. Кой я направи? Как няма? Моля? Какво каза я пак? Чума много внимателно. Няма да повтарям. Силен се. Как? Я чуй бе бега да ми чините. Да, учуваме. Саше, друг път ще пием. Учувай, припри се. На мене малко работа ми излезе. Да, учувай. Айде, ще се видим. Мия ги. Айде, по-бързо, пъгай за тук. Аз ще се занимавам. Чай, си пусна. Сериалчета. Доста ли защо не работи, Съм сурнат. Откъде да знам, Звънни на ритето. То ще го оправи. Да, сега ще му звънна. То нашето момче много оправно. Всичко може да оправи. Сега на домашното ще се разбия. Мамо, кажи, бе. Сине, телевизора ли иска да се
Ама не ме занимай, ма, пача така. Ай, оставам та. Как ми отговаря? Същия като тебе е станал! Не, какво пусти говориш, ма, пача? Ай, оправи си тук чиници! Няма да се занимавам с тебе! Ето! И същите думи ползвате! Аз ще кажа едни думи на тебе, ма! Той твой телефон. Къвтос, Гошо и Котна! Че сърце има! Остави телефона! Сигурно е някаква пратка! Те ли пратка? Я да видим сега! Ало! Оп, Марк парата на телефона. Кога си готова пак да те сплюща? Майко, нямам думи! Стягай си багажа и изчезвай от тука! Уличца от такава! Ама, чакай бе! Това е моята къща, бе! Те ли, твоята? Тогава, аз съм махал! Сине, с баща ти се разделихме. Ще дойдеш ли да ни оправиш връзката? Не пак.